Дирето, усещаш ли го? Бамо, бамо! Евгений, леко, че си широко, тия наляво. Давай така, давай! Давай! Да, добре. Лебедка! Той от тук е повече, не може. Не знам, че само да го засъртам. Давай, мъжето, скачай! Да, се припуля, той е много такъв, филтър ти возима. Тичо, спирай това американец. Те са сватби, аз знам, никакви не да. Аз очаквах, че без лебедка ще излизаме. Сватба джински джип, къде тръгна с него? Тичо, откачай, дай. Връщай се! Дай лебедка върху лебедка. Той ще падне в дерето вече. Много лошо да става. Да. Тичо, много са изнесена. Няма връщане на къде. Закачай лебедката, не дей се ослушва. Евгений, аз това да рискуваме. Ще го изсурни долу, тази виж ли изгъва кал. Няма страшно, има гранд чироки. Знам. Чакай, сега ще кара. Тук кой кот му трябваше да си взима после. Поне няма да мръдни, тук ще. Да, вече го пърде. Варианта, те са ни много газ. Да, задницата ще падне. Да, вече няма вариант. Дай десен, бе. Няма вариант тук. Шубаво на дирето голямо долу, това не е да. Тя са за керкенечи. Няма. Това да не е танк, бе! Айде, излагаш американската машина! Само папа на от тук. Излагаш американската машина! Ти кога не е работила, бе? Години. Що дето Вранглер не му се налага? Вчера работи. Ти работила ли някога? Какво драка, то няма пиели това, ти си вкарал пивата. Чакай. Иди, щяхме да гледаме без лебедка един да излезе. Някой ще ли залие ласката? Ласката няма да излезе. Ти на докато Ласката ли? ти мъже нашите. Чакай сега, си спомняш Ние, стикизарката, че ви проправих път насякъде. ти мъже отива. Отиди пачеро, ваника дърва с него. Тя беше от всякъде такова, Пилена, заварена. и се прибираше да Се щупена се прибира. натърпане се прибира. Чува, къде? Де без раздатка, де без диференциал, без... Те с някакви Чакай. Де с въже. Не, Тук. Ей там на дърво. Ей там горе. Няма ли колана? Мамо! Дърде го пак. Евгений! Докторе, ти голски ли си е? Ге! Майко. Ау!